Здравейте, приятели! В днешното видео ще разгледаме един необичаен проблем с вашия телефон, а именно когато телефонът започне да се рестартира сам, да се включва, да се изключва, като това може да се случва един път на ден, през няколко дена или един път в седмицата, или когато вече положението е трагично, на всеки 5 минути. Може да има много причини, от които телефонът да се държи така, и днес ще разгледаме няколко от тях, които могат да ви помогнат в определен такъв момент. Ако някой от тези методи ви помогне, моля, напишете в коментарите, за да може да помогнем на повече хора. Така, значи ако евентуално телефонът ви се рестартира постоянно на всеки 5 минути, то тогава най-вероятно може да имате проблем с бутона за включване и за изключване. Ако случайно сте изпуснали телефона и при падането бутонът е ударен, натиснат, или сте с кълъв, който притиска постоянно бутона, трябва да проверите и ако евентуално нещо има заседнал бутон, да го пробвате да го освободите. Или в най-лошия случай трябва да се разглоби устройството и да се види. Друго, което може да опитате, е, например, рестартиране, което да бъде направено от ваша страна, а не самият той. Като натиснете и задържите и след което натиснете рестарт. Друга причина, която може да кара вашия телефон да се рестартира, е ако предишната актуализация не е била на високо ниво. Затова проверете винаги при такъв проблем дали няма нова актуализация на телефона и пробайте да актуализирате. Следващото нещо, което може да се направи при такъв проблем, е да върнете заводски настройки на телефона или hard reset, но както знаете, ако сте запознати, при връщане на заводски настройки се изтрива всичко в него, затова е хубаво да си прехвърлите първо снимки, видео, информация от телефона в виртуален облак или на преносим диск и така нататък, преди да направите тази опция. А как да върнем фабричните настройки? Влезте в настройки и тук в търсачката напишете фабрични настройки. Сега влезте вътре. Тук прочетете внимателно какво се изтрива, за да сте наясно преди да започнете. И сега натиснете изтриване на всички данни. Сега трябва да начертаете вашия шаблон за отключване на телефона и ще започне възстановяването на фабричните ви настройки. Но имайте предвид, че някой път при активиране на телефона, телефонът ще ви потърси първия Google акаунт, с който сте го активирали. Затова трябва да сте сигурни, че разполагате с имейл, парола, която е валидна и ще може да активирате телефона си отново. Друга причина за това поведение на вашия телефон може да е естественото износване на батерията. Това е нормален процес, когато телефонът ви вече е на 2-3 години. Тя изчерпва своят ресурс, зависи как е ползвана и започва да дава проблеми, от които телефонът ги засича и почва да се рестартира и не работи в нормален режим. Затова е хубаво да я проверите и евентуално да я смените, ако проблемът е в нея. Такъв подобен проблем съм забелязал също и в батериите на лаптопите. Когато батерията приключи, лаптопа почва да се рестартира или да се държи нестабилно. Следващата причина, която
може да води до такова държание на вашия телефон, е ако случайно е влезнал влага в него, вода и така нататък. Това може да докара до периодично рестартиране, но се предполага, че след известно време, когато изсъхне влагата, телефонът би трябвало да престане да се рестартира, стига ако през това време бутонът не е окислен от самата влага и да иска почистване. Друга причина, която може да кара телефонът ви да се рестартира, е прегряването, а именно ако играете дълго време и играете определена игра, която дърпа от ресурсите на вашия телефон, като кара всички части вътре да загряват. Това е нормално, процесор и така нататък. И в един момент телефонът ви се рестартира, за да възстанови нормалния си ритъм на работа. Затова извода в такъв момент е или просто играйте по-малко. Никога не играйте на включено зарядно, защото допълнително натоварвате телефона. Едновременно да играете и да зарежете батерията. Или просто направете малко почивка, за да се охлади. И най-интересният момент при такъв проблем е, когато сте инсталирали наскоро определено приложение, след което телефонът ви започва да се рестартира постоянно. Имайте предвид, че има и много злонамерени приложения, които вкарват вируси в телефона и по този начин го карат да се рестартира. Затова си спомнете момента, от който е започнал да ви прави този проблем, и веднага деинсталирайте приложението, което сте инсталирали последно. Така, по този начин ще може да възстановите проблема, ако и тогава не се оправи, защото има моменти, в когато приложението е заразено с вирус и няма да може да го деинсталирате. Ако имате такъв проблем, напишете в коментарите, ще направя друго видео как да деинсталирате такова приложение. И така, скъпи приятели, ако при всички тези варианти телефонът ви продължава да прави проблем, значи най-добре е да го закарате на сервис. Ако видеото ви е било полезно, поставете по един лайк, коментирайте и очаквайте следващото видео. До скоро! Чао!